кратък, театрален. Не е точно. Не е точно, просто на помоляха ние да им снимаме клипа. Да, бе. Под прикритие сме. Айде. Само пуш секунда. Ча да виж какво стане. Какво стане? Брадичката, прическата, косичката. Брадичката, прическата, косичката. Тези жени, дете, отидах да си фърля цигарата пред тях. Там, брат, отивам само да си фърля цигарата и двете си дърпат чантите и си държат чантите. Аре? Да, бе. Отивам, викам, тук имате ли пепелник? Сега да, само си държат чантите и си ги дърпат. Аре да поем. Вие ако събрали сте се най-работите безработни хора на света ли? Нещо такова, да. Общо взето. Събрали сме се да работим. Ей, чефка, Най-безработните. ти не знаеш, брат. Чевка, да си знаеш. Той чефица да не е от Велико Преслав. Да, бе, той е мой човек. Той е наш човек. Той е наш човек. Не знам, ако искате, чарайте се от нас, защото това някъде на ранда. Някой пита колко ще е стрима днеска. Не знам. Сега ще видим. Аре бе хора, готови ли сте бе хора? Сега ще гърмим много бе. Донорче, кажи им едно-две неща. Всичко е зона. Чакай. Не е зона. Кажи им едно-две неща на хората. Харесайте стрима. Добре. Чат, не мога преквайте, запалих цигарка, защото си взех кафенци. Нали знаете, като си взеш кафенци... Абе, цигарката е друго, човек. То е като... Като секс без секс, то няма как. Трябва да си едното с другото. Пуши Айкос. Не. Брат, 22 години да живееш и накрая, брат, да хванеш Айкос, да пушиш. Не звучи добре. Муфаса е потърпевш. На него му писна. Там ще спра на Варик преди изхода и караш след мене. Сега сменяме локацията. Те ли? Да. Всеко кое Аз съм с Илийката, че да не е сам. Няма как да е сам. Той ми е специален гост днеска на стрима. Днеска ти си специалния, знаеш ли? Те снимат някакви музикални клипове, ама ти си специалния. Всички сме специални, бе, брат. Така. Всички сме специални, брат, кажи ми. Чата е най-специален. Чата е най-специален. Чат, вие сте най-специалните, знаете ли? Стимаме с чата, ма сме на сам, бе. На къде сме? Да. Някакви Range Rover-и. Залеза! Специално наистина. Канте деца, брат. Стига, бе, брат. Аз още не мога да повярвам, брат Рупси, как ще напише Fake Speed. Ти представяш ли си, бе, мой? Не, бе, мен ти много ме наранява, бе, брат. Ти много ме наранява, наистина. Не мога, брат, ти да казват Fake Speed, брат. Да, бе, смисъл той... Гледай, ще ме блъснат. Смисъл той... Fake Blackboy Max. Какво става, пичуе? Какво викаш? Той Speed копира от тебе, братле, иначе ще вика с Fake Speed. И как те, бе, брат? Да, бе, брат, как те, бе? Speed копира от него, аз съм свидетел, наистина. Абсолютно. Тъй като го прави този контент от супер много време. Той видя моя контент, брат, пуша да прави някакви... Цеко, брат. Фейк цеко. Да, скачвам. Трябва да си изпуша цигарата. Да. Те са там. Добре. Фейк натуралката. Фри цеко. Аре, фърлям цигарата и тръгваме, че да не начакат. Аре да тръгваме, че да не начакат. Че в момента нагледат и напсуват, сигурен съм. Фърляме. Няма цигарки да пушим повече. Фейк натуралката. Не, бе, как фейк натуралка, бе, брат? Фейк натуралка. Натуралката от София ли беше това, бе? Чакай да